Честита нова година от мен, Ванко Джи, и YouTube канала, любимия за всички вас, фенове и последователи. Това е първия ми криптоанализ за биткоин в новата година, а именно на 1 януари 2024 година. Останете до края на видеото, ще разберете много интересни неща и какво предстои, какво следва. Не се разсейвайте тук от това емотиконче. Ако не сте гледали по-старите видеа от моите анализи, ще разберете какво означавам. Така, виждаме, това е седмична графика и как изтънява и биткоина започва все повече да уни, че прегрял пазари ще продължи да върви не нагоре, естествено, ами идва момент, който ще тръгне надолу. Това е ясно. Ако в момента пазарната цена е около 42 450, 0,25%, ако е било 42 801%, означава, че цената пада. Преминавам набързо през дневната графика, за да видите за какво става на въпрос. Тук сме ударили този резистън около 44 000 и в момента пада цената надолу, индикаторите са за надолу. 4-часова графика, минавам набързо, много бързо, семпо ще ви покажа нещата. Имаме тук по-нисък връх и продължава цената да пада надолу. Едночасова графика. Така виждаме този улей, който надолу в по-предишно видео ви бях анализирал, че тук като направи пробив, ако сте взели печалби, виждате как пада, достига този съпорт и може би ще го пробие и ще продължи надолу да вървим. Далече сме от тази червена арея тук, зона около 44 000, виждате нагоре няма сила да продължим. Пазара е прегрял. Едночасова графика ни казва индикатора и ни показва естествено, че трябва да продаваме. Ако сте на печалба, продавайте всичко и се измъквайте от пазара и почивайте, така да се каже. Преминавам на 30-минутна, за да видим по-близкото бъдеще, така да се каже. Една от любимите ми е 30-минутна графика, която разглеждам дългосрочни пазари, въпреки че съм скалпер трейдер. Тук се опитва да набере потенциал за нагоре. Това, което ви показах в старото видео, се сбъднаха нещата, но имайте предвид, че всичко това в това видео е образователно, с образователна цел и не е финансов съвет. Реално. Индикатора ни е да продаваме, не да купуваме. Защо ли? Защото веднага казвам, тук имаме връх около 43 700, а тук сме в момента на тази цена, която виждате на монитора. Този връх, това дъно, връх, дъно, тук връх, тук пресичаме тази трендлайн линия. Стигаме този връх, но не успяваме да покориме този около 43 000.
и 100. И тук отново продължава да пада цената надолу. И най-вероятно ще чакаме този пробив на 43 000. Виждате и 41 и 500. Пардон. 41 и 500. Ако пробие, ще продължи надолу до 38 600. Най-вероятно. Тук това е мутиконче, което в по-предишното видео бях правил анализ и оттам започва цялата история. Не успяваме да стигнем този връх и да го пробиме за по-възходящ тренд нагоре към 45 000, за съжаление. Ще премина и на 15-минутна графика, но това няма никакво значение. Там е доста рисково и не е за препоръчване да търгувате. Винаги за начинащи новобранци казвам от 30-минутна графика нагоре. 1 час, 4, еднодневна, седмична и месечна графика за холдърите и големите инвеститори. Виждате, че тук този резистън, тази зона около 42 и 500, ще стигнем най-вероятно тук 41 и 500. Следиме ситуацията изкъсо и в новата година, но ще има срив на биткоина надолу. Може би прогрес за ауткоините, ауткоин сезон, но това е много, съм скептичен, тъй като от краля зависи и всички останали криптовалути, въпреки че някои правят пробиви и без да се интересуват какво случва с биткоина. Така, CoinMarketCap искам да ви покажа. Честита нова 2024 година. Знаете, аз отново съм на линия. Аз отново правя анализи там и пазарите, какво се случва. И ето го краля. Етериума в топ 3, Тетър, BNB, Solana 102. Solana очаквам да се срине до 90-95 долара. Нали, това са мои виждания за ситуацията. Кардано интересен и апетитен. Аваланч. Polkadot е подценен, доколкото знам. И Bitcoin Cash топ 20. Тук Litecoin има и някой. Тонкоин е също. Очакваме го да се лисне на Binance. Живот и здраве във времето. Тон. Виждате Тонкоин. Топ 15 в топ 20 на криптовалутите. Индекс на страха и очността 68. Пазара е прегрял. Внимавайте, умната. Знаете. Екшенджи. Виждаме, че Binance е Exchange Score 9 от 9, 9.9 трейдинг волюма. И остава си борса номер 1. За сега не може никой да го достигне, защото виждате каква е разликата между първия и втория. Доста огромна. Казвам ви кои са другите топ борси в криптоиндустрията. И тук стигаме до топ 20. Няма значение и няма смисъл да гледаме надолу.
Mm-hmm.